Норче, Норче, готова ли си, Норче? Тихо! Нали знаете да не видите много шум, да не събудим съседите на нашите зрители. Тук няма съседи, но както знаем и миналия път, зрителите имат съседи. Трябва да сме малко по-тихи, въпреки че ние им счупихме главите с Брайтсайд преди малко и то по никое време. Ами, на мен ми хареса начина, по който им счупихме главите. Между другото, тук имаме и котки, много хубави котки. Къде? Дали на тях им пречим? Къде? Ами долу, долу има няколко котки, много са хубави. Имаме си писанки котки. Но тях не ги пускаме в но, студиото. Че, тази вечер е отново двоен празник, освен нали, че там петък 13 и 14 и така нататък. Днес минаваме от една игра в друга. Много вълнуващо. Йей! Между другото, ако трябва да бъда искрен, имаше вариант, така бях решил може би да направим един нов пост, тъй като през седмицата открихме една страхотна игра, която някакси бяхме пропуснали, за която аз лично може би бях чувал преди известно време малко така в периферията. Тя се казва Ether One. Процъка през седмицата изключително много така ме плени и си казвах, добре де, това е игра, която никой не е играл. Не е ли по-добре да подложим на гласуване и да видим дали да играем Grey Matter или новата игра. Но в крайна сметка, нека да преминем през това приключение Grey Matter. И ти не си го играла. Не съм. Аз само в началото, честно, първите 5 минутки. Така че даже няма да мога да развалям и да пускам спойлери. Така, вече сме в така любимата ни зона на мист, където няма излишни крясъци, куткодякане и така нататък. Тук пространството е чисто и така ще бъде до 4:30 тази сутрин. Удължаваме с половин час, правим един страхотен подарък. Не бих казал, че го правим за вас, той е за нас. Мисля, че е за всички. За всички. Общ подарък си правим. Да, абсолютно. Изключение по случай празника. Ще се гушкате пред телевизора до 4:30. А ние с вас имаме да довършим един последен пъзъл. Норче, миналия път те нямаше, с Дидо беше много забавно. Успяхме да стигнем до финалния пъзъл на Машинариум. Между другото, много сте напреднали. Очаквах на тези пъзъли малко повече време да им се отдели, но се радвам, че сте успели. Защото Дидо подсказваше. Той и Дидо го е минал. Супер! Страхотно! Вече сме чилюминати и можем да започнем играта. Номера ще бъде изписан на екраните след малко. Знаете, че това е времето и пространството, в което ние така потъваме в други измерения. Не защото бягаме от реалността, а защото реалността има най-различни измерения. Ние обичаме да скачаме от едно в друго. Сега сме в Машинариум. Вие сте там, поемате управление над играта. Да видим кой ще успее да реши този финален пъзъл. Той е леко музикален. Леко. И има привкус. Той е подобен. Много музикален, да. Роро, да. Сфери, днес. Сфери. Ще завършим ли? Да, Сфери, Птичия поглед сега ще пуснем. Тук като чакаме първия зрител, отстъпваме няколко крачки назад. Така. Ма тук няма още никой на барбароните. Бързо тайфата сядайте там. Хора? Вземете хайде, места, хайде, бързо, докато ние с Нора, днес първо искам да пуснем един много мощен бял вортекс. Знаеш ли какво е вортекс? Да. Това е като тайфун, така спирала. Спускаме от най-висшите нива. Супер чист, мощен вортекс да прочисти всички ниски частоти, които покрай петък 13-ти преминаха в пространството. Пускаме един мощен вортекс. Надявам се всички го виждате. Разбира се, че го виждат. Така, този вортекс отива навсякъде, където зрителите са отворени. Ако не желаете да участвате в тези упражнения, просто кажете, това не е за мен. Затваряте едни врати, така си ги въобразявате. Хлопвате капаците и изчаквате сега, защото вортексът ще е много мощен и само най-големите куражливи ще го пуснат в домовете си. Хайде, Нора, засилвай го. Слави вече вибрира и се тресе. Вортекса прочиства всичко. Слави, къде са шоколадите? Къде са шоколадите? Така, и след този мощен вортекс, вече всичко е някакси по-светло. И сега, Нора, от сърдечния център тук отваряме една розова сфера. Внимавай, трябва да е наситено розово, такова любовно розово. Не топло розово, ами по-нежничко такова. Любовно, разбираш ли? Любовно розово. Любовно розово, направо. Така започвам да се влюбвам в теб, докато говоря. Любовно розово, така, раздувай сега сферата. Добре. Става се по-голяма и по-голяма. Свързваме се с сърцата на всички наши зрители, които са се престрашили да ги отворят. Какво? Кой колан? Какво? Не знам, Слави нещо ни разсейва. Останете с нас, останете с нас. Свързваме се през сърдечния център с всички... С всички отворени сърдечни чакри. Разпукаха чакрите в България. Пренесахме розовия пламък навсякъде.
така, усетете го хубаво, розовата енергия наистина много хубава, внася любов, хармония. Харесва ми. Да, и нека с тази сфера да пребиваме в тази сфера до 4:30 сутринта, поне. Пристъпваме напред, Нора. Хвани ме за ръка. Готов ли си? Да. Готова ли си? Да, хайде. Айде. Добре дошли в мист. Та-дам! 0879-545-879. Усмихнати ви заварваме и тази нощ, което ни радва страшно много, изключително много. Норче, да започваме с играта. Аз съм готова. Очакваме първия зрител, но нека първо да видим, да припомним зрителите докъде достигнахме миналия път и да припомним кой е пъзъла, който трябва да решим финално. Така, миналия път успяхме да съберем двамата сладури, те са вече заедно. Какво друго се случи, Норче? Колко чудесно. Ами аз самата не съм присъствала, но накратко мога да ви разкажа, че бяхме вътре в тази този купол. И помогнахме на нашия приятел, подразбира се, че той ни е приятел, като го избавихме от вирусите, които бяха вкарани в главата му. И му пречеха да си функционира правилно. Сега ще чуем и звук от играта, ако всичко е наред, надявам се имаме звук, за да усетим по-добре атмосферата. И какво сега? Къде беше линка към музикалния пъзъл? Къде беше всъщност ключа и подсказката? Помним ли? Ами трябва ли да кажем? Не. Това ще го оставим на първия зрител тази вечер. А иначе самата загадка е отвън на купола, нали, от лявата страна. Да отидем и да видим какво представлява тя. Хайде да огледаме. Така, имаме ли вече някой на телефона? Да! Радо Рени свърза с първия наш зрител. Чудесно! Добър вечер! Здравей! Казваме да видим кой е той. Стар наш познайник или нов зрител. Здравейте! Здравей! Здравей! Кой се уважа? Ама аз съм Оня Состанка, бе, брат. Добро начало на предаването, бе, брат. Невероятно. Вие ми се обадихте през седмицата на този телефон, нали? По някакво много странно време. Да. Много ми беше драго да се чуем извън предаването. Да, уважаеми зрители. Разбира се, вие трябва да влезете в този сървър, че е Телнет. Кой беше сървър? Някакъв сървър. Телнет сървър. GTA Samp Tel.Telnet Port 777. Да. Добре, аз искам да питам от миналия мис до сега, вие това ли правихте? Танко с GTA? Ами, скоро се освободих от танковите и наскоро се въртат самолети около мен, така че всичко е ток. Ти се обаждаш, предполагам, само да ни поздравиш или искаш да играеш на играта? Еми да, брат. За секунда само се показваме, за да изключим ние може би Фейсбука, защото се чува някакъв звук от някъде. Може би няма да е зле. Изключили на фона. Ами хубаво, можеш ли да решиш музикалната загадка? Успя ли да гледаш предаването миналия път? Да, разбира се, да. Супер! Аз съм голям фен и искам да поздравя всички NoFRU, GTA, Telnet, сервер. Супер! И ние се присъединяваме към поздрава. Скачаме сега в играта и да видим как ще се справиш ти. Желаем ти успех! Благодаря. И така. Така, това е нашата загадка за днес. Трябва да разберем правилната комбинация, може би. Само нека да първоначално да изсвирим, да натиснем 5-те клавиша. Трябва да ги свирим в определена последователност. Някъде имаше подсказка, помниш ли къде? Не помня, ама... Не. Не помниш ли? Да. Може би някаква идея къде би могло да се намира. Норче, подскажи малко. Вътре в купола най-вероятно. Да се разходим ли до там? Пишете... Чакайте, какво беше? Наклонена черта е help. Там мога се опъта, но не знам, не ми помага. Наклонена черта и хелп, тук не важи. Да. Мисля, че трябва това да бъдем без. Това е една от моите команди. Това е една от моите команди в моят живот. Когато си в задънена на улица, пишеш наклонена черта и хелп и нещата се оправят, нали? Да, разбира се, то моят бог Геннадий на тази игра, той ме създаде.
Добре, аз предлагам Нора да отговори обратно на наклонена черта help, лекичко, с един лек хинт. Ами съвсем брата, лекичко, мога... исках само да поздравя и ще затварям, ще видим по Facebook, да. Добре, внимайте танковете тази вечер да не дойдат отново, че миналия път ни взривиха. Очаквайте и моите братя да ви се обадят, очаквайте и моите братя. А, по-нататък обаче, защото трябва да довършим играта, нали се сещаш? Да почнем следващата. Да, да. Благодаря ви, приятели, чао. Ако искате да се забавлявате, заповядайте в Twitch-а, канал NXTV България, там ще ви се зарадват много и ще ви посрещнат като царе. Ние сме много гостоприемни там в Twitch-а. Заповядайте в Twitch-а, между другото. Мерси за това обаждане, приятел. Продължаваме нататък със следващия зрител. Чао, чао. Мерси за обаждането още. Мона, мона. Така. И отваряме линията за следващ наш зрител. Финален пъзел на Машинариум. Новата игра Grey Matter ни очаква. Къде ли ще ни изпрати тя? Всеки момент. Ще разберем след секунда.